вечер. Сега сме на представянето тук тази вечер. Ексклюзивно на група Калаша, на група Револвер. Ето тук залата е изпълнена и сега ще видим най-важния участник. Това е басиста на групата. Той е много отворено момче. Не, моля да си кажеш имената поне. Няма. Няма. Той е сърдит. Само първото мога се. Съм Стилиан. Ето тя запомни името му веднага. И това е публиката, която е безумно взива. И тази вечер ще изпочитваш. И сега най-важният участник, естествено. Нека да се обърне. Здравей, Жак. Ще се видим на излагацията след малко. Последни мои приятели забиват много яко. Искам да ги подкрепяте и да си кепите много. Чувам кой е. Black for my daddy, black for my daddy.
имате чувството, че тази група свирят на бърз оборот. Извинете. На бърз оборот малко да свирят, да? Да? Малко бавят. Валсово такова, да. Какво ще кажете за концерта? Вау! Wow! Oh.